Kiki, Chris, White. Така, нямам търпение, не мога. Kiki, Chris, White. Виждаш ме как тича готов. Питай мама, за мен тя така говори. Яки сме на ненормална степен. Ако печен е професия, бързо ще загубите. Няма други като мен, 100% примерен. Ангелчета имам и на двете рамене. От първи ден на земята съм добър герой. Студила съм бомбон, съм на местата на кината ще сваля. Велика, възпитано с ръка. Велика, с бабата ще пресека. Велика, с бедно лице, не усмивка ще намериш тук. Съм първа класа, пресичам само на зелено. Не тичам, а се движам бавно постепенно. Ще помахам на шофьора за всеки дете като къщата на майка ти потегна. Това що ти помагат с турбите? Ти какво си помисли? Не дей така, не? Поглеждаш ме и виждаш ме как тича готин. Питай мама, за мен тя така говори. Яки сме на ненормална степен. Ако пече не професия, бързо ще се поведем. Няма други като мен, 100% примерен. Ангелчета имам и на двете рамене. От първи ден на земята съм добър герой. Съдър съм бомбон, здрав, як стабилен и миловиден. Благ, безобиден, позитивен, тих и невинен. Обичам мъжки, да, прекален. Аз съм чилгай, магазишаха да ми викат без плай, без скай, very nice, скай. Точно като саке, аз съм готин по рождение. Като майстор мани оправен твоето настроение. Май ти стана топло, това е от мен, червения флаг. The woman was too stunned to speak. Всяка както пише граматика, така си пише с правилните знаци и с всички са петайки. Ако бях лекарство, щях да съм хрен. Аз не съм мъж, защото съм бобо. Мария, успокой се, моля се. Дори не знам което е лицечат. Ужас бей. мама, за мен тя така говори. Яки сме на ненормална степен. Ако пече не професия, бързо ще загубите. Няма други като мен, 100% примерен. Ангелчета имам и на двете рамене. В следващите прекрасни секунди ви съветвам да слушате това вместо как крещим, защото това ще бъде зле за вашите уши. Сутур бомбон, good boy. Сутур бомбон, good boy. Сутур бомбон, good boy. Сутур съм бомбон, съм good boy. Imagine да се качим реакцията в кресела във ванна.